Здравейте! Днес се намираме в социалната чайна Варна и сме поканили пиара на предприятието, на социалното предприятие, водено от общността, което ще ни разкаже малко повече. Здравейте! Здравейте! Пиар е много така специфична дума. Казвам се Стеляна Тончевска Маринова и в момента съм социален и проектен директор на чайната, но като във всяко социално предприятие правя по всичко, по-малко или по-много, зависи. Чудесно! Какъв е размера на предприятието? Колко души са наети тук? Като целева група или като служители? Като служители сме в момента малко е спорно, към 6 да кажем, защото в момента имаме и хора, които са вече професионални ментори, но са все още част от таргет групата, така че там умесваме бройката. А доброволци? Доброволците са между 10 и 15 човека. Сега през лятото до по-малко хора достигаме, защото все пак лято във Варна не предполага много свободно време за доброволческите дейности. Чудесно. А броят на социалните клиенти, ползвателите на социалната услуга? В момента имаме 7 младежи, пак като единия ни е части от така по-сериозния персонал. Чудесно. В кой сектор оперира предприятието? Търговия, хотелиерство или нещо друго? Не, по-скоро сме ресторантьорски бизнес и също така услуги, защото имаме и coworking space и също така зала за събития, която даваме, като правим и външен кетеринг, така че това е малко така между секторите. Чудесно. А къде оперирате? На територията на Варна главно. Случвало ни се да имаме събития тук там, но от миналата година, по-миналата може би вече, имаме екипи в Пловдив и Велико Търново, които правят чайни там, така че скоро ще можем да обхващаме и други региони. Чудесно. А съществува ли мисия или визия, която имате в писмен вид? Имаме си мисия. Аз мога по-скоро да я пратя, отколкото да я цитирам, но така се обобщава от един наш принцип, който е това, че не наемаме хора за да правят чай, а правим чай за да наемаме хора. В този ред на мисли, кои са целите на организацията? Това, което главно целим е да овластим младежи, които са израснали в институции, в държавни институции, без родителска грижа или в проблемна семейна среда, да получат първа работа и менторска подкрепа, за да могат да започнат независимия си живот по един по-продуктивен начин.